Града е вече тук при нас. Привет! Включвам се с новото видео, което започваме в четвъртък и двамата с Радослав сме си вкъщи, тъй като колата я оставихме на механик. По-късно може би Радо ще се включи, за да разкаже за това. Бобичето е на училище, днес имат училищно пътуване и беше много развълнуван сутринта. Излязох малко на разходка и сега ще се прибера вкъщи, за да снимам как вървят нещата с нашата градина. Има голям напредък, сменихме оградата, така че нямам търпение да запаметим този спомен. И ще се включа направо от вкъщи, където е Радослав и където ще разкажем как се развиха събитията. Бе, плочките си супер, не знам какво си им се огледал. И като няма стърчащи тревички, да. Може да ги оставим за една-две години. Може. Аз изобщо не държа тук да се разкопава и да става лудница. Измихме плочките, сменихме оградата преди два дни с съседа. И сега малко да измием от калта. Като ще трябва 2-3 още мие, да бием 2-3 пъти повече, докато постигнем желания ефект. Искаш да покажем оградата? Хайде да покажем. Новата ограда е вече тук при нас. Радо тук ми. Ето е как изглежда. Чакайте да... така. Много добре изглежда и е доста по-висока от предишната. Нова. Още... Ще разкажеш ли нещо? Да, голяма мъка, докато сменим оградата. От началото на годината се подготвяме. Първо да извадим всичките храсти, дънърчета, коренчета. Докато се оговорим с съседа за модел, цена, коя фирма да я прави. И много съм щастлив, че 6 месец е вече свършено. Доста е висока. Да, обаче на мен така ми харесва. Не знам на теб. Ей, това истинска птица ли е? Не е истинска, нали? За първи път ти виждам. Здравейте, приятели! Здравейте! Купихме за градината. Ето това, малко е наобратно, но да го наречем съндък, в който какво ще сложим вътре, всичките неща, които не искаме да се виждат,
всякакви кофички, лопатки на Боби, лейки, сакси. Ето го. Сега ще се опитам да го сглоба. За двора. Също така може да слагат и възглавниците от меката мебел, градинската мебел. Ето го тук опътването. Купихме го много изгодно, само за 25 евро. Okay. От Action. Любимия ни магазин с Петя. Имаме нови микрофони, не знам как се чувам. Дойдоха вчера. Защото обикновено мен не ме чувате във видеята, като говоря. Понеже гласа ми е малко нисък. Стоп! След като предишния ден заваля, Радослав преустанови цялата дейност за друг път, сега продължаваме. Ето я новата ограда. Днес се радваме на слънчево време, слава Богу. Новата ограда. Тук включително и малко това перващче, или не знам как да го нарека точно. Радослав малко го поправи, защото беше станало много високо, може би сте забелязали. И сега смятам, че изглежда много добре. И така, стената все още си стои така, но скоро ще сложим и постера, който сме купили. А относно цената на новата ограда, като цяло тя е 800 евро, като със съседите си поделихме по 400. И в тази цена не се включваше изваждането на старата ограда и изхвърлянето й. Радослав и съседа, двамата си я изкорениха, така да го кажа, и сами си разчистиха. Хай! Боби помага. Да, и както забелязахте от кадрите, които направих, съседа заедно с Радослав сами извадиха старата ограда, нарязаха я и направиха място за новата. Това не беше включено в цената, която трябваше да платим на фирмата, която ни достави новата ограда, и момчето си я сложи, но всичко останало си го направиха сами. Сега вече всичко е готово, всички много се радваме за това и стои наистина много добре. Малко е по-висока от тази, която е от другата страна на границата с другите ни съседи. Не знам как са го измервали и какво са правили, но няма значение, изглежда доста по-добре и нова. Така че най-накрая го свършихме и това беше план, който си правим от миналата година, и най-накрая вече се реализира, за което всички сме щастливи. И сега предстои да се дооправи всичко, да се вземе малко декорация, да се оправи от срещната стена, да сложиме постера, който вече споменах, че сме подготвили, който е супер красив според мен. Като го сложим, ще го снимам и ще си кажете вие все пак мнението. Какво друго става? Днес ще ходим до Икея. Днес е събота.
Ще ходим до IKEA, за да купим някои нови шкафове, които ни трябват, понеже имаме доста неща, които няма къде да слагаме. И съм сключила сделка с Борис да е послушен, да не тича, да не се крие по магазина. И се надявам да успеем да свършим всичко, което сме намислили. Има доста неща, които ни трябват, но не знам дали ще ни стигнат времето и силите да намерим и да закупим всичко. Но за каквото направим, това ще е. Та, така, сега се качваме на колата и отиваме до IKEA. И да, надявам се да свършим добра работа днес. Времето е хубаво, топло е. И така, тръгваме сега. Браво, зайче. Я, чакай да ти видим косата. Ама много си хубав, кой те направи? Тати. Тати? Уау, много си сладък. Добре, сега отиваме на колата. В коя IKEA ще ходим? В Карст, Германия. Да, и Боби е казал, че ако слуша и не тича в магазина и не се крие, ще има играчка за него и сладолет. Ами, още така. Я печа! Да, така мога и аз. Здравейте! Я отиваме за два шкафа. Един е за кухнята, един е горе за спалнята. Петя ще ви разкаже за този за спалнята, е нейна идея. Спалнята. А за кухнята... Спалнята. За кухнята ни трябва малко място, защото доста неща седат разхвърляни навън. Да, нямам търпение просто да организираме малко кухнята, че... и така, ако имаме нужда от декорация също така, ще видим дали ще успеем да се доберем до тази част. Но каквото стане, дори само шкафовете да успеем да купим, пак е окей. Okay. Времето поне е хубаво, има слънце. Колко градус се показва на колата? Криво. 25 поне, за разлика в България, където е 40. 17, но сещаш се като по-топ. Но предполагам, ще стигне до 25 днес, доколкото гледах. И така, имаме 30 минути до Карст. И ще се включим пак, когато пристигнем. Тук пристигнахме в IKEA, намерихме си място. Трябва да паркира колата. Доволен, че само 3 минути обикалял. Но както той каза, днеска всички какво гледат? Мач. Нямало много хора. Я да видим Боби. Боби е сърдит, защото... Защо? Защо си сърдит? Искаш ли веджи фонда? Боби иска сладолет. Аз не искам нищо. Ето план, по-бок, айскрим. Боби иска като този, ето там. Софтис. Пише. 5. Ето тези възгранници много бях харесала, но сега като ги пипам и нещо не е много изкуствена твърда материя ми се струват. Иначе това, че са релефни, адски много ми допадна, но не съм сигурна. Има нещо, което не ми харесва на допир просто. Тук какво има? Вау, доста добре изглежда.
Тази стойка за цветя също според мен е много ефектна. Усмивка. Благодаря ти, бе, мамо! Че какво? На какво ще играем сега? Виж, ние дойдохме и слънцето се скри. Е там за този облак. Здравейте отново от един следващ ден. Последните кадри, които сте видяли, вероятно са от IKEA. Съжаление, не успях да снимам кой знае колко много, защото имаше много хора, беше лудница, а и една от касиерките в ресторанта на IKEA малко ми развали настроението и затова преустанових снимачния процес. В общи линии не знам тази история дали си заслужава да я разказвам отново. Вече я разказах в TikTok. Ако ме следвате там, може би вече знаете. Но накратко, една от касиерките в ресторанта доста ме ядоса, тъй като си позволи да се държи супер грубо и нагло. Просто се опита да се направи на интересна пред другите клиенти и да ми се озъби малко. Но както и да е, няма значение. Взехме си шкафовете, това е най-важно, защото ние все пак за тях отидохме. Ето този шкаф отзад, квадратния, който виждате, е един от тях. Другия шкаф беше за кухнята, защото и там имахме нужда от допълнително пространство и вече нямахме къде да си слагаме нещата. Но да, като цяло кухнята трябва да я разчиста доста основно в най-скоро време. Това е в общи линии. Днес понеделник, ние даже току-що се върнахме от работа. Борис и Радослав правят пица, защото Боби му се ядеше пица. И след малко ще сляза при тях. Не знам какво ще се получи от това видео, честно ви казвам. Просто напоследък, като застана пред камерата да говоря, да снимам влог, направо замръзвам. Губят ми се думите, беден ми е речника, не знам какво да снимам, не знам как да го снимам. И не знам, може, надявам се да е само някакъв период, но и да отмине. Но друго какво бих могла да ви покажа, едни покупки от Primark. Ето даже там се виждат.
Това е един магазин, от който аз често не си пазарувам, но имаше някои неща, които харесахме последния път, тъй като аз оттам често, не много често, но се случва да пазарувам дрехи за Борис. Първо, защото са доста по-качествени, според мен, от дрехите за възрастни. По-хубави са материите, издръжливи са, на доста ниски цени, така че за детски дрехи мога да кажа, че би го препоръчала Primark. Но за възрастни дрехите не бих казала, че качеството им е кой знае какво, но сега ще ви покажа аз какво си взех и вие може да прецените. Не съм ги пробвала още, с етикетите са, но сега съм след работа, изобщо не ми се мери. Но все пак хайде да ги видим заедно и може би ще ги пусна да се перат. Ето това е торбата, нови са торбите. Аз като се замисля, доста време бях ходила в Primark, но Боби имаше спешна нужда от тениски. Нямахме време да поръчваме онлайн и така нататък. Въпреки той си ги избра сам, така че е супер. Тази шапка е негова. Да не се помислите, че е за мен. Дори на него му е малка, но харесва си момчето, взе си я. И така да видим какво има тук за мен. Това е на Радослав Буза. Нямам представа защо е тук тая буза. Не знам. Така, надявам се най-накрая да намеря и нещо от моите неща. Така, ето тази тениска. Цвят пепел от рози. Много ми хареса принта. Сега е малко намачкана, но... се надявам да придобиете представа. Все пак нещо да се види. Много ми допадна точно този принт и цвета е много, много хубав. Не знам на камерата дали се... Може би малко по-блед изглежда. Но пепел от рози е много хубава и доста мека материята. Предполагам, че е 100% памук. Като цена, само да погледна, е за 3,50 евро, размер M. Надявам се, че ще ми стане. Много ми допадна. Имам и още една тениска. Бяла с... розово, червено, черешки. Също много ми допадна. Тя пак е в размер S. Защо пак? Другата май беше M. Да, тази всъщност е M. А тази е S. Ами изглежда, че ще ми стане. Но да, харесва ми. Тя като цена е също за 3,50. О, взех си една много хубава рокля. Много съм щастлива заради тази рокля. В размер M я взех. Да, така, най-вероятно няма да се види кой знае колко много, но в общи линии прилича на дълга блуза с ластике в горната част. Веднага, щом дойде момента да я облека, ще ви напомня, че е тази, която съм искала да ви покажа от Primark. Много ми харесва десена. Тези хубави цветенца, жълтички, дребнички, много ми допада. Какво друго имам? Ето тези къси панталонки, бели, в размер S. Надявам се да ми станат, изглеждат доста минималистични. Те мисля, че бяха на доста... Да, 4 евро има цената. О, продължаваме напред. Ето тази пола супер много ми хареса. Плесирана, мисля, че така се казваше. Такава пола от години не съм имала. И десена, и кройката. Въобще всичко много ми допада. Надявам се да ми стане. И скоро ще се снимам с нея в, може би, следващото видео. Защото тук температурите, да не повярва човек, вече се вдигнаха. И последното нещо, ето тази рокля, за която обаче имам съмнение, че ще ми стане. Отгоре е с ластик, едно много красиво маслено зелено и е така по-дълга. Може би на нормално високите хора ще им е до под коляното, но на мен ми се пада дълга додолу, без да ми се влачи, в смисъл без да се препъвам. Такава рокля за първи път си намирам, защото все съм им прекалено дълги и затова не нося дълги рокли, но тази ми изглежда много подходяща дължина. И това е всъщност най-скъпата ми покупка от Primark, 18 евро. Полата, която ви показах преди малко, е за 9 евро. А другата рокля, супер
супер готината фаворита ми е за 14 евро. Ето тази. И така, това е в общи линии какво си взех от Primark. Малко така нахвърляно се получи, но ще ги облеча може би за следващото видео. Надявам се, сега ще ги избера. И така. Това ти е изненадващо включване във влога. Съжалявам много, само кажи здрасти. Няма да те мъча да говориш и да обясняваш каквото и да било. Здравейте! Така, пицата се пече. Сега ще снимаме и бобчето. Вчера и днес към много топло. 24-25 градуса не се издържах. Да, еми то за тук се усеща... Не знам вие на 37 как се оправяте, но ние не можем да си го представим. Вижте го как играе, колко е сладък. Колко е сладък и с колко хубава прическа е. Баща му всяка сутрин му прави косата с гел. Чакай да ти снимам косата, може ли? Какво, какво искаш да покажеш? О, много си хубав зайко. Те яйца тук за теб ли са? Да. Тези яйца за теб ли са? Да. А ще ги ядеш ли? Да. И жълтото? Да. За да станеш голям? Вкусно? Да. Имаме напредък. Вече прояде почти жълтък Борис. Всъщност тези дрешки, с които Боби е облечен в момента, са от последните покупки от Primark. Аз обаче тях не ги снимах, защото бързах да ги изпера, за да си ги носи. И панталона, и тениската, и чорапите включително. Много хубави неща си избра. Много се изненадах, като видях, че Радослав всъщност прави супа. Ще кажеш ли каква супа готвиш? Да, тежко варено. Тележко варено. Любимо.